И така, приятели на баскетбола, връщаме се отново в зала Триалица в София, където след броени секунди очакваме първия сарийски сигнал на второто полувреме на двубоя между отборите на Спортист Своге и Енигма Фойерверк. Първи кръг на редовния сезон на регион Запада, българска баскетболна лига на живо в ефира на Биламби Бокс. След 20 минути игра, 29 за Спортист, 35 за Енигма. Първата част бе за сините, втората за червените. Съединята и среща Иван Меториев и Георги Бреснички, които сега ще дадат началото и на третата част. Припомням, че преди този двубой с голяма лекота Миньор 2015 Перник надигра Политехника с 85-62, така че това е втори матч в програмата на Националния спортен канал Биламби Бокс. Какво начало само за Спортист, тройка още с първите секунди, 32-35. Да припомня, че отсъстват някои от основни играчи. Джими Хънт, Лъчезар Радев, Иван Ценов, Станимир Георгиев за отбора на Спортист, докато за Енигма само Румен Цанков. Сега възможност. И ето, тройката веднага е върната. Иво Славчев е компенсира. 32-38. Кои започват за Спортист? 33 Матраков, Иван Тилев с 69, 32 Дамян Стоянов, капитана Симеон Ценов 15 и с номер 4 Васил Голов, който сега обеляза тройка, но преди това имаше сигнал. Така че няма да бъде зачетена. Ще продължи атаката на сините. От любимата си средна дистанция Матраков не пропусна. 16-та точка за него. 34-38. Той е най-резултатният за сините. За червените Германов е с 10. Той е с номер 12. 14 Туришаров. 33 разбрахте. Славчев сега отново хубаво попадение. Много добро включване на младока с 34-ти номер Красимир Петров. Последния от тази петица за Енигма е Преслав Неделчев с номер 7. Тилев тук блокиран. Сцената на нарушение обаче от Иво Славчев, който сега се оплаква на треньора Георги Давидов, но съдите се на друго мнение. Така че Тилев ще изпълнява. За тези от вас, които така обичат да гледат и футбол, да ни пропускат, ще ги информирам. Италия и Испания от Лигата на нациите. Вече в полуфиналната фаза 0-1 в момента за червените фурии. Там една точка успя да реализира. Сега обаче Матраков отново е безупречен тук. 18-та точка за него. 37-41. Така и нямат противодействие срещу Борис Матраков. Германов не успя стрелбата. Славчев все пак успя да върне топката. А тук Емил Горанов може би имаше някакви претенции, че е минал зад централната линия. Стига е тук Симеон Ценов и след поредица от карамболи атака за сините Голов. Две тройки за него. Иван Тилев добре се обърна, но не успя да насочи добре топката. С 4 попадения само е гиганта на Спортист. Германов. Виждате от каква дистанция. Страхотно изпълнение на Виктор Германов. Трета тройка, ако не се лъжа. 13 точки има той вече. Сега отново добро изпълнение и Енигма дърпа сериозно вече в резултата след тези два поредни коша. Тук как подцени ситуацията Виктор Германов.
Разликата може да стане и двуцифрена. Добро начало от червените, определено. Красимир Петров и Германус по 13 точки. Матраков с 18 за сега е номер 1. Борбата под коша над всички е Александър Иванов с 7 спечелени битки. По 6 имат Оришаров и Матраков. При асистенциите няма все още някой изявен фаворит. Мисля, че и капитана трябва да се понагърби малко с отговорност в завършваща фаза. Сега Загоров с 2 точки. 39 на 46, но определено Енигма някак си по-накъсан, по-мобилизиран. Грешка сега обаче на Орешаров, докато се наведе. Матраков опита технично през човек, дори през двама. Не се получи този път. Стоицов се появява за червените. Отново Благой Стоицов абсолютно непокрит на тройката, но не се реши да стреля. Много ниска бе тази топка за Иво Славчев. Все пак е той 198 см. Не успя да се наведе по най-бързия начин и отново възможност за спортист да стопи част от пасива. Четири минути от началото на тази четвърт. Равностойно до момента върви тя. 10 на 11 са точките в полза на червените, които започнаха добре. Другия, който може би трябва да помага на Матраков, е Дамян Стоянов. Но доста пасивен е той в фаза атака. Ето сега видяхте. Две точки пак за Загоров. 41 на 46. Трета поредна грешна атака на Енигма, т.е. не успява да си я завършат. Матраков сам ли ще играе? Прекали тук с индивидуалните изяви. Бързо се връщат обаче, 4-ма в синьо. Сега Матраков се реваншира, пресече това подаване на Радостин Митров. Голов към Дамян Стоянов решиха много атрактивно да го изиграят и накрая видяхте какъв е резултата. Нулев. А можеха съвсем сигурно да се обележат две точки и още повече чака да се доближат. Не, че пет точки са някаква разлика, но има още 15 минути до края на двубоя. Между равностойни отбори, каквито са спортисти Енигма, всичко е възможно. Пропуснат там, бе напълнатиснат леко Радостин Димитров. Матраков към Загоров. Силна трета част за Загоров. 43 на 46. Три поредни попадения за него. Три поредни коша по-точно. 6 точки. За Петър Загоров. Сега видим стрелбата на Орешаров от наказателната линия. И той с интересна парабола, но успя да реализира. Бъде зачетено попадението пак на Загоров и той ще изпълни един наказателен удар, също както преди малко направи Орешаров. 45 на 49. И Загоров вече с 10 точки до момента. Видим дали ще има 11-та. Да. Но разликата е само 3. Определено това е, да не кажем, има още 4 минути, най-резултатната част до момента между двата отбора. Неделчев успя през Загоров да пробие. Но и две точки за Енигма. А тук много хитро бе бутната топката от ръцете на Матраков и от Младока.
Красимир Петров, който само на 17 години прави силен матч и не се притеснява да влиза здраво в единоборствата. Смяна сега. В червено Ивославчев ще се върне на мястото на Радостин Димитров. Матраков продължава да бъде най-резултатния с 18 точки. А виждате, макар и не много висок, капитан Симеон Ценов сега първи три точки за Демян Стоянов с тройка. Стоицов ще се опита ли да я върне бързо. Отново Орешаров пропуска сам под коша. Пак Борис Матраков. От зоната на три точки завъртя се топката. Но пак добавката е важна там в този момент. И прекъсване. Тук при 3 минути преди края на третата част. Тайм-аута. Равенство 51 точки за двата отбора. 3 минути преди края на третата четвърт. Да видим някой ще успее ли все пак да има някаква минимална предина или всичко ще се решава последните 10 минути. Както най-често се случва. Отново Виктор Германов. Да видим 3 или 2 точки са пренасъдени сега, зависимост къде е бил на линията. Мисля, че е тройка. 16 точки за Германов. Нарушението е на Мартин Раднев. Нападение. Все пак успя да спре бързата контра на червените. И тук малко попрекали вече. Повярва си малко повече младия Петров. И сега бе завъртян хитро от Матраков. Капитана Симеон Ценов пробва за 3. Не се получи. Сега и Орешаров решава да направи същото и той е неточен. Но са смели опити. Голов дали пък и той няма да се опита сега. Не, отново Симеон Ценов. Къса този път се оказа. Възможност. Добре, обаче са се подсигурили и в защита спортист. И тройка. Тройка на Славчев. Много важен момент. Две поредни тройки за Енигма. 51-57. Загоров много силна втора част за него. През третата също така опитва да поддържа ниво. Нарушение срещу Матраков сега. Именно на Славчев. Не пропускал тук. Играча с номер 33, 19-та точка за него. А
И Матраков закръгля сметката си на 20. Разликата е 4. Полза на червените. Германов, много силен матч. Не случайно ви казах в началото да заострите вниманието върху неговата игра. Орешаров продължава да опитва стройките и то пак доста неточно. Но пък е упорит. Загоров сега искаше нарушение. Няма такова според съдиите. Нарушението има срещу Германов. Смяна подготвя Георги Давидов. Славчев ще напусне. Поне тръгна към линията. Не, Орешаров ще седне на пейката. Заменен от Андрей Диогеро. Последни секунди на тази трета част. Която е равностойна в общо заето, но близо 50 точки се обелязаха в нея двата отбора, така че мога да продължат си в същия дух и през последните. Страхотна комбинация за Енигма, завършена прекрасно от Германов, който също с 18 точки, 53 на 59. А сега безспорно Матраков и Германов са двамата, които може да отличим от сини и червени. Индивидуално продължава да играе Матраков. Избутан без Загоров от центъра. 3 секунди до края на атаката. Отново ще рискува и нови 2 точки за играча с номер 33 в синьо. 22 вече за него. 55 на 59. Последна атака може би за Енигма за тази част. Ще има кратък отдих. Сгреши при разиграването тук. Успя обаче младия Петров да се стрелне. Бързо да стигне до топката. Стреля сега. С сирената не успя така. Преди последните 10 минути Спортист 55, Енигма 59. Това е Туспа. Тя ще реши съдбата на битлата. Сега или никога за не това. До всеки истински играч стои друг играч. F5. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино. И така, чао на последната четвърта част от този сблъсък от първия кръг на редовния сезон. Регион Запад, Българска баскетболна лига от залата Радица в София. На живо в ефира на Биоамби Бокс. Спортист Своге срещу Енигма Фойерверк оставиха черешката на тортата или кулминацията за последните 10 минути. Само 4 аванс в полза на момчетата на Георги Давидов. И най-резултатен до момента Борис Матраков за сините с 22 точки. Виктор Германов за червените с 18. Интересно, че предишният двубой нямаше съседател с дабъл-дабъл. Сега също все още няма, но Матраков е близо. 3 борби му трябват, за да стигне от това дабъл постижение. Сега след поредица от карамболи там, Дамян Стоянов бележи 2 точки и отново разликата е минимална. Славчев към Диогеро. Отново Славчев опитва 3 точки и бележи 57 на 62.
Втора поредна тройка на Славчев и 9 за него. Дамян Стоянов, така надяваме се, ето сега отново не е много сигурен в разиграването. Матраков от тройката. Не бе готов. Да, Стоянов спечели борбата, но бе блокиран там според съдите неправилно от Славчев. И отново Стоянов ще стреля. По принцип от тази зона няма проблем. Почти не пропуска. Точен е и при втория. Смяна в червено. Диогеро пак ще седне. Връща се Орешаров. Продължава да му дава шансове Георги Давидов. Преса от страна на Спортис. Раднев и Голов в предни позиции. Притесняват играчите в червено, които пак стигат бързо под коша. Германов сега игра тактически, удари топката в кръка на Матраков. Не знам каква бе идеята. Имат още 10 секунди на разположение. Славчев след две поредни тройки тук е прекъсна серията си. Горешаров имаше сигнал. 8 минути до края на тази среща. Разликата е само 3, така че всичко е отворено все още. Тук топката е... няма играча, са били извън очертанията на игралното поле. Спортис подхваща атака, все още догонваш в резултата. А с 9 борби капитана Симеон Цянов, пак ви казах, учудващо, той е 198 см, но е малко по-масивен, но явно много добре се позиционира при битката под коша. Матраков е с 8, така че той е само на две крачки от дабл-дабл. Пропуска сега. Не особено добър матч за Мартин Раднев. Тук вече в заключителната част на двобоя би трябвало да... 60-та точка се пак бележи за сините. Неделчев се връща в игра за Енигма. Назад към Петров. Орешаров, пак Неделчев на тройката, реши да пробива. Много добре освободи Германов, който отново е безапелационен. И 21 точки вече за Германов. Той и Матраков се гонят. Спора за най-добър реализатор. По-важното е обаче, че Енигма отново, виждате, Георги Давидов буквално се преживява. Сега обаче Дамян Стоянов с нова тройка. Събуди се той, макар и малко късничко, в края на третата част и в началото на четвъртата. По една тройка за двата отбора, 63 на 65. Но явно ни очакват много интересни последни 7 минути и половина. Така само да кажа, да не се разсейвате. На полувремето Италия срещу Испания 0 на 2 от футболния турнир Лигата на нациите. Така че може спокойно да догледате този втори матч от програмата на Национална спортен канал B1B Box. Неделчев сега решава да сламира сам между четирима. Много трудно за изпълнение. Крайна сметка и не успя. Емил Горанов пак сега е превъзбуден на страничната линия. Дори отстигна чак до съдийската маса да иска обяснение капитана на сините. В крайна сметка Неделчев сега ще изпълнява. Отново ще има възможност така леко да увеличи преднината, но не успява. Остава разсеяна стрелба
при първия опит, да видим при втория. Коригира се. 63 на 66. Няма, до последно няма да се знае кой ще стартира с успех. Тази завързана среща, може би една от най-оспорваните. Да припомним, че при два дни Микс излъга Балкан Ботевград с 80 на 79 в истинска драма. Хебър разгуми. Славия сега страхотно изпълнение. Пак на Дамян Стоянов. Много силно финално представяне за него. Три тройки на Дамян Стоянов. 13 точки вече за него и равенство. 6 минути преди края. 66 на 66. 5 частици. И това, ако не е някакъв знак. Неделчев сега. Пропуска Орешаров. Добавка е в много важен момент и отново дава лек аванс за Енигма. Раднев. Загоров оставен самичък. Няма как да не се възползва от подаръка. 15 точка за него и пак поредно равенство по 68. Доста странна стрелба. Пак мисля, че Неделчев бе. Матраков тръгва сам между трима. Не успя тук да се пребори. Германов. Ще изчака ли своите съборници? В случая да. Бе оставен на дока. Петров да стреля. След това и Славчев не успя да реализира. И двамата вдигат ръка. Да видим Загоров. Мисля, че е нарушил в крайна сметка тук правилата. И малко повече от 5 минути до края. Славчев отново ще има възможност да изведе тима си напред. Капитана Симеон Ценов се завръща в игра. Видим, ще почива ли изобщо Матраков. Тези решаващи последни 5 минути. Славчев. Десет точки вече има Славчев в своя актив. 11 вече за него и отново две преднина за червените. Дамян Стоянов с много важна заслуга за изравняването на резултата, тъй като помага доста на Матраков при реализацията на нападенията на своя отбор. Но Матраков отново сложна позиция не успя. Добавка на капитана Ценов и той не успя. Два пропуска в синьо. Има ли нарушение тук срещу Неделчев? Има, да, на капитана Спортис. Емил Горанов също ръкомаха сега и той не е съгласен. Колкото повече наближава края на двобоя, явно ще има още доста такива емоции. Неделчев също е двуцифрен до момента. По 11 има той и Славчев. 13 има Красимир Петров. 21 е Германов, 22 Матраков. Двамата са топ реализатори на своите отбори. Реализира тук Неделчев. И започва атака за Спортис. Голов се позагуби. Той в тези решаващи моменти обикновено се нагърва. Сега Дамян Стоянов реши да стреля отново далечна дистанция. Пред човек нямаше добра видимост. Избърза поне според мен. Тук се улиса малко в атаката Красимир Петров и топката е за Спортис. Много добро впечатление прави 17 годишният Петров. Thank you.
Голяма битка там, опита се да Дамян Стоянов сам между трима, не успя. Сега червените имат предимство под коша. Пак Петров и той е блокиран, да видим дали е чисто. Да, чисто е. Харчо Орешаров нещо успорва. Крайна сметка 4 минути до края, 4 точки предина за Енигма. Вече са 2, тъй като Матраков пак бележи 24-то попадение за него. В случай не съм сигурен дали Матраков бе там или Дамян Стоянов. Единият 32-ри номер, другият 33-ти. Но разликата е само 2. Стоицов се завръща явно, за да разиграва малко повече за червените. Германов с поредна тройка. Виктор Германов, 6-та. Пета или шеста тройка вече за него. 24 точки има двамата с Матраков. Тоест се изпревари вече Матраков. Дамян Стоянов обаче не спира да бележи. Вече с 17 точки. Наскоро пак Германов влезе много под коша. Успя тук Симеон Ценов да овладее. Интересни 3 минути ни очакват накрая. Пак Матраков. Не успя този път. Добавка е неуспешна и на Раднев. Има сигнал обаче за нарушение. Много силно второ полувреме за Дамян Стоянов. Определено трябва да кажем. Мисля, че той имаше 2 или 3 точки през първата част или 4, но ти отбеляза 15 само за края на третата и пред четвъртата. Четвърт смяна. Да видим обаче изпълнението на Раднев сега. Много важен момент и пак пропуска. Опитно крило на 32 години е Мартин Раднев. Такъв важен момент. Ело да запази хладнокръвие. Спя при втория си опит. Разликата пак е само 2 точки. Голов пресира сега Стоицов. Може да се измъкне от тази ситуация и го прави. Пас към Германов. Тук вече всяка атака, всяка грешка ще има фатален край. Доста сватбарски тук опита да отбележи младия Петров. Отново Дамян Стоянов. И той пропуска обаче. Може и малко да поразиграят, да поддържат по-добра ситуация. Германов от средна дистанция не успява и той. Поредица от грешки. Васил Голов ще има ли равенство сега? Матраков сам срещу двама. Фаулиране. И ще има възможност да изравни резултата. И да стигне Германов като най-резултатни. Този двобой да видим дали ще трепне сега ръката на Борис Матраков. А Симеон Ценов вече е с 11 борби. Орешаров с 9. Дамян Стоянов има 9 също. И той е близко до дабъл-дабъл. Не трепва Матраков по 24. Равенство между двамата голмайстори, топ реализатори. Равенство и между двата отбора. Спортис и Енигма 75 на 75. 2 минути преди края. Thank you.
край на прекъсването. Надявам се, оставате доволни. Много интересен и успорван двобой правят двата отбора. Малко повече от 2 минути преди последния серийски сигнал. Равен резултат. И един кой ще надхитри съперника. Тук вече наистина ще запазя присъствие на духа. Неделчев сега решава да хвърли тройка и след толкова опити най-после успя и това в много важен момент. 75 на 78. Неделчев вече с 16 точки. Борис Матраков. Тук за малко да загубят. Симеон Ценов блокиран бе от високия Оришаров, докосна топката, но това бе достатъчно. Отново Неделчев. Няма нарушение срещу него, държи се за главата сега. Така че интригата остава. Минута и половина. Спортист изостава, но пък владее топката. Нали, няма да видим отново голов от позицията за 3. Не, Матраков го замества сега. Не успява обаче и възможност за енигма. Бързат Германов един на един. Ще играе за време. Славчев също. Явно такива са указанията на Георги Давидов. Ще заложат на сигурното. Оришаров има добра възможност сега. От средна дистанция бележи Оришаров. Прави разликата 5 преднина на енигма и прекъсване за спортист една минута преди края. Да видим сега. Интересно ще бъде, ако и втори матч нямаме така индивидуално постижение давал-давал, тъй като и тук до момента, макар че Дамян Стоянов е само на крачка, Оришаров също, Матраков на 2, но това едва ли е толкова важно. 5 точки пред нас за енигма, ще им стигнат ли за успеха в първия кръг от редовния сезон срещу един от фаворитите и от най-силните отбори спортист Слоге. От много трудна позиция не успя Дамян Стоянов. Раднев взе. Крачки са отсъдени, но определено не особено успешен матч за Мартин Раднев. Много важен момент, 51 секунди до края. 5 точки преднина за енигма и топка в тяхна полза. Да видим как ще се възползват от ситуацията. Ако успеят да реализират, така ще наклоня доста сериозно везните в своя полза. Не бързат естествено, очакват последните секунди. Неделчев, най-вероятно той ще се нагърби. И последния момент подаване. 2 секунди до края на атаката и много важни 2 точки на младока Красимир Петров. 75 на 82 атака за спортист Матраков. Ще стреля голов от тройката най-вероятно, тъй като няма друг избор. Прави го Симеон Ценов. Блокиран обаче и енигма. Явно ще спечелят този матч. Дори се отказа и да атакува Германов. Поздравяват се двата отбора. Последни секунди, да. И бих казал, че в един от най-оспорваните двубои в дебюта на новото първенство на Българска баскетболна лига район Запада. Спортист Слоге отстъпи на Енигма Фойерверк с 75 на 82. С най-голям принос за успеха на червените водени от Георги Давидов. Виктор Германов 24 точки. 16 добави Неделчев, 13 за младия Петров, 11 за Ивославчев и 10 за Оришаров, който и с 9 борби. Трябва да отличим и за спортист Борис Матраков с 24 попадения и 8 борби, 17 точки за Дамян Стоянов и 9 спечелени битки под коша и 15 за Петър Загоров. Надявам се, че и двата матча, първия припомням, 85 на 62 за Миньор Перник срещу Политехника, сега
Спортист Своге срещу Енигма Фойерверк 75-82. Останали сте доволни от този баскетболен маратон на живо в ефира на Биоамби Бокс. От мен Красмир Николов ви пожелавам приятни минути с нашата програма.